Хубав ден продължава, уважаеми зрители. Деница Николова е тук при мен, кандидат за народен представител от ГЕРБ-СДС. Здравейте, госпожо Николова. Кой многомандатен избирателен район? В 16-ти многомандатен избирателен район, Пловдив, град Пловдив. След малко ще стигнем и до момента, в който ще имате възможност да се обърнете към избирателите. Първо да ви попитам и вас, кампанията, как ви се струва темпото на кампанията? Какво казвате на хората? Каква е обратната връзка, която получавате? Интензивна кампания. Аз съм в много един от най-динамичните градове на страната и обратната връзка е, че на хората им се иска да спрем с безвремието. Иска им се стабилност, иска им се дългосрочно правителство, което да има ясни приоритети, ясна визия за изпълнение на заложените цели и най-вече подход за постигане и повишаване на стандарта на живот на хората и, разбира се, доходите. За град Пловдив мога да споделя някои неща, кои са основните приоритети за града. Задръжте с приоритетите. Още един въпрос, защото свързвам вашето гостуване с предишния разговор с господин Михалев, който пък е в пряка надпревара, образно казано с вас, от гледна точка, че и той е кандидат за народен представител в 50-я парламент. И много любопитно изглежда, че от едната страна са ППДБ, които казват... С Борисов, с Пеевски, не, трябва да спре това, на което се нагледахме 12 години. Вие пък казвате, трябва ни стабилно правителство, обаче управлявахте също с ППДБ и ги подкрепяхте. Те също управляваха с вас, но в един момент, в този момент предизборен, сте като основни врагове и опоненти. Какво обаче ще следва след 9 юни? Затворени ли са плътно вратите? Ами вижте, разломните линии в момента са толкова дълбоки между... Бих казала всички партии, които са на политическата сцена, че е много трудно към настоящия момент изобщо да бъде определена възможност за това с кого и как ще може да бъде преговарено след изборите. Надявам се на известно успокоение малко след изборите, за да може след като видим изборните резултати, съответно и да споделим нашите възможности за това с кого бихме могли да разговаряме и в каква посока. Ние сме оформили нашата ясна управленска визия с ясни приоритети, ясни реформи, които искаме да постигнем в ход на следващото управление с пълен мандат. Така че смятам, че всяка една парламентарно представена сила, която след изборите, разбира се, ще има своето място в парламента, ще има възможност за разговори в посоката, в която ние сме определили в нашата управленска визия и в посоката, в която те виждат прилика по отношение на приоритетите, които ние залагаме за развитието на България. Всички споделяте, между другото, сходна позиция по отношение на програмите, които всяка една формация гради, и казвате, че който е готов да ги приеме, ще се водят разговори. Чудя се аз обаче дали ще има стабилност и дали останаха джентълменските споразумения в миналото и дали сте узрели вече за... разписване всичко и подписи с конкретни дати. Подобна идея сподели преди малко господин Михалев. Вие как виждате преговорите и общо управление с някого? Разписано или отново джентълменско споразумение, което очевидно май не сработи особено? Напротив, ние ясно сме изразили позицията, че след изборния процес ние бихме встъпили в едно стабилно управление на страната, само единствено чрез подписване на коалиционно споразумение и, разбира се, с ясните ангажименти по отношение на ролите, които всяка една от парламентарните сили би представлявала в рамките на изпълнението на тази управленска програма, с ясните отговорности най-вече, защото до настоящия момент по-скоро отговорностите ги усещахме ние в рамките на цялостното управление последно, но по отношение на това ние да заявим ясно нашата визия и нашите реформи да бъдат изпълнени, те останаха на заден план. Затова ние ясно сме изразили позицията, че ние повече компромиси с реформите, които искаме да постигнем, няма да правим. Също така не искаме да спрем и експериментите на гърба на хората и на бизнеса. Смятаме, че е крайно време да започнем да работим и да постигаме резултати. Това е което очакват хората. Те не искат повече приказки, те не искат повече популизъм. Те искат ясно установени правила за работа, отговорност и съответно постигане на цели. Сега, преди да стигнем до вашите приоритети и да влезем в нашата предизборна рамка на политическите разговори, тема, която обсъдихме преди малко с господин Михалев,
Искам да обсъдим и с вас, защото вероятно ще има политически действия от вашите опоненти и опит за свикване на извънредно заседание. Дали ще преди вота, по-скоро ми звучеше песимистичен за такова действие господин Михалев, но след изборите е твърде вероятно. Темата ще бъде всичко това, което гръмна през изминалия ден. Главчев е поискал България да се въздържи в ООН за геноцида в Сребреница. Това става ясно от публикация на сайта Бърт, според която Главчев е изпратил до постоянния ни представител в ООН Лъчезара Стоева скандална грама, цитирам, разкриваща, цитирам, отново безпрецедентен натиск на служебното правителство да бъде променена геополитическата позиция на България. А посланичката ни е отказала да изпълни тази грама. Документ, в който ние наистина сме съавтори, което не бива да се пропуска. Вашата позиция каква е, и лична, и партийна, ако имате такава? Главчев не е правил изявление по темата. По-скоро лична позиция мога да изразя от гледна точка на това, че все пак това са решения на служебното правителство. Външно министерство е изразило ясно, очевидно, с позицията, че през Министерски съвет. И от тук нататък ние това, което наистина може да се направи, е в случаите, в които има една трета от народните представители, които имат желание да се свика извънредно народно събрание, като извънреден парламентарен ден, да се проведе такъв пленарен ден, това може да бъде постигнато. Бихте ли осъдили или разкритикували, хайде да не използвам осъдили като понятие, не можем да коментираме но към този ако етап. Приемем, че всичко това е факт и такъв натиск е имал към нашата посланичка в ООН? Не мога да коментирам изобщо действията по отношение на тази декларация, защото наистина това си е ангажимент на изпълнителната власт и на служебното правителство. Ние към настоящия момент... Като лична позиция. И като лична позиция не мога за момента да взема отношение. Не съм наясно с цялата декларация, не съм наясно и със съдържанието. Добре. Вашите приоритети. Първия ви приоритет. В три да се ограничим, защото времето ни е също ограничено. Прощавайте за това. Ами ние групирахме нашите приоритети спрямо голямата си визия, която представихме на хората още в септември 2022 година, но ги групирахме наистина в три основни групи. Единият е свързан с образованието и пазара на труда. Вторият ни приоритет е... Момент. Спираме се на всеки един. Конкретика. Какво конкретно за образованието и пазара на труда ще свършите? Считаме, че към настоящия момент фокусът в образованието е основно по заучаване на фактология и данни, вместо към придобиване на умения. Затова ние смятаме, че основната реформа трябва да води в тази посока. Децата на първо място, разбира се, да имат подходящата материална база, което означава продължаване на възможностите за модернизация на цялата образователна инфраструктура на територията на страната. В допълнение на това вече са и промяната на учебните програми, които са свързани именно с посоката намаляване на изискванията за фактология спрямо придобиването на умения. Това означава и фокус върху професионалното образование, това означава и фокус върху дуалното образование, защото именно чрез дуалното образование, подкрепата на бизнеса в образованието и връзката между образованието и бизнеса, можем да доведем до по-добър пазар на труда, т.е. осигуряване на работни места там, където е нужно и в професиите, в които е нужно за бизнеса. Основният елемент, който излиза включително и от работодателите на територията на град Пловдив, е липсата на подходящо квалифицирана работна ръка. Така че в тази връзка ще бъдат огромните усилия на едно бъдещо управление на ГЕРБ СДС да се оформи такава образователна програма, учебен процес, който в дългосрочен хоризонт... Добре, за пазара на труда. Какво? Това е именно свързано с пазара на труда, защото да ако имаме... Да се осигурят кадри, искате точно да кажете. Така, трябва да се осигурят кадри, трябва да се продължава квалификацията на хората именно в индустриите, в които е необходимо. За да привлечем нови инвеститори, ние трябва да съобразяваме изискванията на инвеститорите към съответно хората, които могат да ги подкрепят в изпълнението на техния инвестиционен процес. Всичко това са обвързани елементи и пазара на труда е елемент от цялостния процес за осигуряване на качествена работна ръка. Леко почвам да ви пришпорвам, но времето... Вторият ни приоритет е, разбира се, свързан с модернизация, с индустриализация, с дигитализация, с иновации и най-вече постигане на по-висок брутен вътрешен продукт за страната. Хайде сега да влезем пак в конкретика, защото подобни обещания чуваме от всички, ама реално същината и съдържанието е хубаво да бъдат обяснени, за да повярват избирателите, че ще се свърши нещо.
А ние ясно заявихме нашите приоритети в посока икономическо развитие на страната и първият от тях е свързан с постигане на по-висока добавена стойност в индустрията, да повишиме продуктивността и съответно да подобрим продуктовата структура на икономиката в страната. Как може да стане това? Чрез привличане на по-добри качествени инвеститори. Това обаче, за да се постигне, трябва да изменим няколко законопроекта, за да можем да постигнем усилия, дали само свързани с индустриални зони. Дали обаче ще се случи? Тук не влиза ли и инфраструктурата, и редица други неща? Разбира се, за това казвам, че не сме особено добри последните години. Затова казвам, че основният стълб, върху който ще строим допълващото икономическо развитие на страната, е по отношение на индустриалните паркове. Ние предвиждаме да осигурим възможност на 15 стратегически индустриални парка в страната, да имат не само обособените територии, но и да имат степен на готовност за изпълнение на инвестиционни проекти от инвеститори. Как може да стане това? Чрез промяна на закона за индустриалните паркове, който и към момента е работен и действащ, но има необходимост от допълнителни подобрения. Можем да го осигурим и чрез промени в закона за държавната собственост, за общинската собственост, защото е необходимо да стимулираме включително по-бързото отчуждаване на имоти там, където е необходимо. Това добре и съответно, с индустриалните да паркове. Въпросът е вътре в тези индустриални паркове ще има ли проекти и инвеститори, които да работят по проекти и да ги развиват? Да, за да можем да го постигнем, инвеститора трябва да има сигурност и бърза възможност да реализира своите инвестиционни намерения. Защото и към настоящия момент има инвеститори, които имат желание да започнат своята дейност в България, но не започват заради дългия процес, който е необходим от етапа, в който един инвеститор заяви своето желание за инвестиционно намерение, до етапа, в който той може да направи строителството, ако говорим за индустрия, която той трябва да подсигури и съответно да започне работа, свързана пък вече и с работната ръка, за която коментирахме в предходен етап. Третия ви приоритет? Третият ни... Не можем да ги степенуваме по важност, така както ги казваме, но основен наш приоритет в визията ни за управление, разбира се, съдебната реформа, която трябва да продължи своя процес. Ние считаме, защо този процес спря, госпожо Николова? Извинявайте, че ви прекъсвам. Но понеже попитах и господин Михалев, извършиха се промените, направихте ги заедно и опита за дистанция не звучи логично от гледна точка на това, че мнозинството го гласувахте тези конституционни промени. И някъде там тази правораздавателна реформа спря. Защо? Аз не смятам, че е спряла, просто има необходимост от еволюция на говоренето между партньорите и търсенето на правилните решения. Темповете се забавиха, започна да буксува. Ние нямаме хоризонт за избор на нови членове на прокурорския съвет, съдийския съвет. Нямаме хоризонт за избор на нов главен прокурор. Този говореше се за пролетта тази година, обаче не се получи нищо. Даже няма стартирала процедура. Тоест нещо там забуксува. Този процес стопира на практика с прекратяването на преговорите за ротация, ако си спомняте, когато на практика колегите от ПП фокусираха всичките си усилия върху конкретни личности, които трябва да оглавяват конкретни институции, регулатори и така нататък. Затова мисля, че това забавя или това е по-скоро общата посока, която е видима за хората, свързана с забавянето. Но ние не сме спирали да работим по нашата визия за реформа в правораздавателната система. И в тази посока мога да кажа, че нашата визия е от тук нататък да предложим нов законопроект на наказателно-процесуалния кодекс. И в допълнение на това, разбира се, да продължим стъпките по конституирането на Комисията за противодействие на корупцията и Комисията за незаконно придобитото имущество. Какво ще се случи, финален въпрос, бърз отговор ви моля, какво ще се случи с Комисията Мартин Божанов с прякор нотариуса, която беше създадена в 49-я парламент? Ще създадете ли такава, и аз не знам чисто юридически, това нещо може и директно да се прехвърли. Според мен там остава в стария директно парламент и трябва да се създаде наново. Та ще инициирате ли ново създаване, защото от разследването на антикорупционния фонд всъщност дойде създаването на тази комисия и от това разследване ние разбрахме чудовищни неща за правораздавателната ни система.
Ние и настоящото всъщност Народно събрание, знаете, подкрепихме създаването на тази комисия, така че при нови факти и обстоятелства, които до момента не са изяснени в рамките на тази комисия... Ама вие изяснихте ли всички факти и обстоятелства в тази настояща комисия, която работи? Тя приключи своето действие до някакъв етап, според мен. Не, има така, необходимост ще продължи ли следващо този етап, продължение. Да, ще създадете аз ли считам, нова тази личното комисия? Ми мнение е, че такава комисия има своето място и продължение в хода на работата на следващите парламенти. Обърнете се към вашите избиратели. На финала сме свършени времето, иначе с удоволствие бих продължила този разговор. Имам още въпроси към вас, но надявам се на по-късен етап да имаме възможността. Към избирателите номера на бюлетината също може да обявите. Аз на първо място бих призовала всички избиратели да гласуват, защото всеки глас е важен. Аз съм част от листата на 16-ти многомандатен избирателен район в град Пловдив, чийто водач е господин Борисов. Така че считам, че ако хората имат желание за стабилна България в сигурна Европа, трябва да гласуват и да дадат своя вот с номер 22 в зелената и в синята бюлетина, които този път са две в едно и имаме избори за народни представители в националния ни парламент и избори за европейския ни парламент. Благодаря ви, госпожо Никола. Успех пожелавам и на вас в предизборната надпревара. След 9 юни ще видим кои ще са народните представители в 50-я поред парламент на България. Предизборен каш, няколко секунди и оставаме на тема избори. Колеги, или да пропуснем сега изборния каш и след живото включване на Благой Бекриев каш. Проблеми, заложени в изборния кодекс, затрудняват подготовката за изборите на 9 юни. Затова алармира председателят на 17-ти РИК Пловдив Янко Радунчев. Как липсата на разпоредби за избори в 2 в 1 се очаква да създаде осложнения в секционните комисии в